Здравейте, приятели на BG Gaming, добре сте дошли тука, при мене, които гледате тези хора. Ще представим новия член на BG Gaming, Да Иванов. Той ме направих една кандидатура за него, само за него. Не знам за други ще се правя ли, но само за него направих и той издържа. По чудо. И питама за паса на канала и името, с което влизаш, или Gmail беше. И аз му казах, че няма да му ги дам. Той ще ми изпраща клиповете. Аз ще ги обработвам и ги качвам. Така. Така ще е. Така си мислите, че? И така, знам, че е много кратко видеото, но бързам много. И не забравяйте да коментирате, да се харесате, да харесате клипа, бе. Какво да се харесате? Може би пак да се харесате, ама първо харесате клипа, коментирайте и се абонирайте. Така.